Значи пазарджишката копаница почва от долния регистър. От сол при рекавалите. Това е отворени всички пръсти. Тия са за опора двата. И започва цялата музика на интервали, естествено. Значи, хубавото на кавала, когато се свири легато, нали, постоянно надуваме, надувам от тука постоянно, това се нарича духало на кавала, на гайдат също е духало, казаното народно. И възползваме се от това чукане, става мелодично. Това като на китарата, когато се сложат микрофони на струните, се чува ударното плектро на пластинката по перцето по китарата, по струните. И когато се свири легато, става едно пукане. Директно дигаме на горния регистър. Красива тази българска мелодия. Когато се прави и директно без прекъсване на езика от стомаха.
което е следващото видео, ще разбия мелодиката на части.